Когато тръгнах да пиша сценария, попаднах случайно в интернет. Имаше статия точно за скалата съдилището, която се пада близо до Зем. Да, съдилището. А защо съдилището? Защо? Ела. Това е било лобно място още от едно време, т.е. място, където са хвърляни хора. Още гърците хвърляли, римляните, турците, и то така влезе и в сценария. I know Stefan's previous film, The World is Big, and so we started just from the beginning, and then we decided to develop the script together and the whole project together, and we got development money from Germany too, and so it was a German-Bulgarian co-development phase of 2 years. В екипа има хора от 5 държави, като добавим и Мики Манайлович, който е от Сърбия. Тоест отново се говореше, както в предишен мой филм, се говореше на така нареченото балканско есперанто, смес между български, сръбски, английски, немски, македонски и така нататък. И всичко това по някакъв начин повлия крайния резултат, защото в крайния резултат на този филм имаше усилията на хора от много различни европейски култури, което за мен е нещо много положително. Закъсня! Не мога да вървя по-бързо, има време. Ти какво искаш? Да не кажеш затвора, за тия буклуци. С Мики Манойлович, с който отново беше огромно удоволствие да се работи, се опитахме да направим интересен образ, който да не бъде еднопланов. Това е много гадна обида. Тя е толкова гадна сама по себе си, че не изисква да и повикнеш. Ти го казва с презрение. Мъж имаш ли? Деца имаш ли? А? Стара чанта недойвана. Айде, Максим. Лош човек си ти, Мики. Какъв кредит? Ласко. И сега какво? На улицата оставаме, така? Тихо, Ласко, айде, успокой се. Успокой се. А как можа да се провалиш толкова, бе, човек? Ще се оправят нещата. Да, все се оправят.